Така, сега тези битове, които имаме тук, това е 64-тия бит. Светно 64, това е 4, 64, 4, 68, плюс 1, 69. Сега, Arithmetic Logic Unit има сигнал, който може да го включиш и да негейтне B инпута, което означава, че ще извади от A регистъра числото от A регистъра, ще го извади с числото от B регистъра. Нашето число тук е 1, 68 казахме, че имаме горе. Сега го правим на 69 в Logic Unit. Това му е контролния сигнал. Така. Трябва да го сменя на high. Така, да, сега от 4 минус 1 е 3. И 64 вместо да се събира 64, 4, 68 минус 1, 67, 64 и 3, 67. И сега всеки clock pulse, сега в мод на изваждане, ще изважда единица. Ето извади единица пак. Тук така може пак да включим автоматично изваждане. Автоматичен клок да е. Сега ще си вади по едно. Всеки пулс.